Заради по-малкото летателни часове, допълнителните възнаграждения на пилотите са останали под въпрос. За да бъдат гарантирани средствата, командването на ВВС и Министерството на отбраната облекчават условията за получаването им с промени, които ще бъдат публикувани в Държавен вестник. Министър Ангелов подчерта, че на първо място е модернизацията на военно-въздушните сили, която продължава и тази година. На първо място през тази година продължи модернизацията на военно-въздушните сили. Завършихме окончателно програмата за вертолети Кугър. Приехме последния самолет Спартан. Ние правим всичко възможно да осигурим след гаранционното обслужване на Спартана, на МиГ-29, на всички вертолети. С тази цел вече приключиха преговорите по рамково споразумение за след гаранционно обслужване. До началото на тази година трябва да приключи да бъде внесен в Министерски съвет анализа за това дали България може да си позволи нов многоцелеви изтребител, каза още министърът. Това ще стане от 2014 година. Планираме доставката на нов тип многоцелеви изтребител. Тогава ще изпълняваме задачи и последствия с МиГ-29, с МиГ-21, доколкото имат ресурси, с Су-25, съществуващите машини, които има в ВВС. Министър Ангелов беше в Пловдив по повод празника на авиацията и българските военно-въздушни сили и 99-та годишнина от първият боен полет. Военният ритуал се състоя на площад Централен в присъствието и на началникът на отбраната генерал Симеон Симеонов и командирът на ВВС генерал-майор Константин Попов. Пловдивският митрополит Николай отслужи водосвет и благослови бойните знамена на военно-въздушните сили и на авиобазите в Граф Игнатиево и Крумово.